И така, здравейте! Здравейте, това е моята нова къща. Харесва ли ви? Мисля, че е супер готино. Добре, както и да е, стига гъвщини. И така, днес отново правя редстоун урок, но този път за едно TNT изстрелвачка. Идеята не е моя. Идеята е на Venom 961. Не знам, доста отдавна го е качвал. И така, вижте ефекта. Да, между другото, да. Нищо няма взривено, както виждате. Да. Как се виждате, нищо не е взривено. Нямам представа защо се получи това. Изчакайте малко само. Браво, драги зрители, имаме още едно оръжие. Не се предавайте. Направете две оръжия за по-голям шанс. Петка, стига глупости. Това е начина. Да, пърчка. Трябва да се получи. Да се изстреля. TNT. Ти го прекъсна, ти го направи. О, драги зрители, извинявайте, просто нещо. Имаме бъг. Ще се върна като оправя нещата. О, боже. Съжалявам. Ще се върна като... И така, върнахме се. Сега би трябвало всичко да е оправено, само да стане ден. И така, изстрелваме. Добре, изстреля се този път се получи. Ето, както виждате, къщата е взривена. И вътре има крипър, който не се е взривил. Мяна на жаба. Ма как си да? Ето така. И примерно, ако тук е вашия приятел и си крафтва нещо. Ето така. Гладък пясъчен камък, например. И изведнъж вижда TNT лети към него и го убива на място. Това е подходящо за някой ваш личен сървър. Ако си играете, примерно, и му казвате, аз чувам да копая нещо, така. Сега да ви покажа как се прави по-точно. Еми номер сега, какво толкова? Еми не, сега да ви кажа какво ви трябва. Трябват ви Redstone, TNT, някакво блокче, както аз винаги използвам кварц. Петко, ако обичаш. Репитър. Какво беше? Една ръчка. Кофа с вода. Обикновена кофа с вода. Може да ви потрябва. Аз взимам и пясъчен камък, понеже такова ми е тук, да не се обърка нещо. Фенс. Най-важното, иначе не се получава. Както видяхте преди малко, фейлна. И така. И така, започваме да го строим. Ей тук. Така, не го слушайте, Петко. Аз вече няма да го включвам в клиповете, ако продължава. И така, сега определяте колко да ви е дълго по това колко се спуща водата. Ето така. До тук. След това тук пробиваме една дупка и слагаме фенс. Много важно е това. После дигаме това на 2 нива.
Абе, не се обаждай. Как се обаждам? Трябва да... Защото и аз ще го правя в бъдеще. И опа. Що го изтече? И така, слагате тук един блок, за да не са объркате и да сложите TNT там. Ще стане нещо като това, дето аз направих преди малко. И нареждате TNT тук. След това взимате редстоун, ето така. И слагате от тук, ето до предпоследното. А тук нареждате репитъри. Оп. Ето по този начин. И ги слагате на трета степен. Ето така до последно.